излизат. Щото те са най-красивите братя Мурат и Панко. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Панко и Мурат се прибират при жените си, карат хубави коли, те са най-богатите на село. Зимница. Панко и Мурат не са курвари по принцип, щото обичат лудовлюбено жените си много. Но ако се наложи, жените им ще ви даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Спокойно, а другите ги държи на сини блок. Душманен ги ровела, ровела, манаш ти коле темпераве. Душманен ги ровела, ровела, Еракля наша Тересена. Злобарите си лаят, ама Пенко и Несли не спират. кервана си върви, а слабите остават да гледат. Пенко не е курвар по принцип, щото обича лудовлюбена жена си много. Но ако се наложи, Несли ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.